Въпросът ми към Йов и Бойнгев. При около месец два отбора Левски и ЦСКА бяха на първо място с класирането. В момента разликата е 13 точки в полза на червените. Толкова ли е по-силен ЦСКА в момента от Левски и каква е причината Левски да се случи така в последния месец? Да, значи според мен всичко иде след матча с Миньор. Тогава мога да кажа, загубихме матча, след това дойдоха два тежки други с Литекс и Лудогорец. Знаете, тогава треньора ни напусна, дойде Гонзо. Всичко това се отразява на отбора по един начин или друг. Но не смятам, че ЦСКА е по-силен от Левски. За да е толкова голяма разлика в момента в точка. Ами аз мога да кажа, че това не е казано от мен. Първо, вчера също го видях това в един сайт. И на мен не ми става приятно, но тези думи не са казани от мен. Както знаете, това е социална мрежа. Всеки може да качи мои снимки, да напише моето име и да започне да коментира някакви работи. Пак ви казвам, че това не е написано от мен. Мисля, че аз нямам този профил в Facebook, така че не съм успял да видя. Ами, значи, първо ние имаме матч с ЦСКА, който трябва... Ще излезем за победа. След това остават други матчове, в които трябва да направим всичко по силите си, да победим и да се класираме за Европа. Това е което мога да кажа. Ние нямаме само един матч с ЦСКА. Да, сега е дербито, всички очакват победа от нас, ще направим каквото можем, но след това остават още 4 матча.